Остри реплики между министъра на отбраната Тодор Тагарев и лидера на БСП Корнелия Нинова. В телевизионно интервю ресорният министър обвини Нинова в лъжа по повод изпращането на, цитирам, жива сила за Украина. Според Тагарев, Нинова работи в интерес на Кремъл и разпространява манипулации. Лидерът на социалистите отговори, че всички тези обвинения са на личностна основа и че в свободна държава всеки свободно може да изразява различно мнение. Този човек никога няма да ни прости, никога, това, че ние БСП, парламентарната група на БСП и лично с моята намеса, попречихме да стане министър на отбраната в правителство на Кирил Петков. Да ви припомня, че той беше предложение на Кирил Петков след оттеглянето на Стефан Янев и ние категорично казахме, че ако той стане министър на отбраната, ние се оттегляме от правителство. Очевидно е злопаметен. Даже закъсня, аз по-рано очаквах някаква атака. Отдавам тези думи, които е произнесъл, точно на такава злопаметност.